Коя казва, излизам само за 5 минути и изчезва за 40? Отговаря, идвам, още докато е вкъщи. Пак си се. Коя заспива на дивана, докато гледа филм? Коя само гледа в онлайн магазините, без да купува и накрая кошницата спи пълна? Коя казва, днес ще си легна рано и гледа TikTok до 3 сутринта? TikTok? Не, аз никога. Коя става много сърдита, когато е гладна? Коя е способна да обърка графика? Коя не чува алармата, но чува клюката от 2 стаи разстояние? Моля! Ти. Не, О, не, да! О, коя снима 200 снимки за едно стори? Коя говори сама и после сама си отговаря? Коя може да не яде цял ден?